Елизабет Зарева. Здравейте. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. Здравейте, Жоро Игнатов. Как сте? Благодаря. Добре, надявам се да се чувствате добре и до края на нашия разговор. Да, добре се чувствам. С нас се свързаха Тихомир Ангелов и Емили Йорданова. Да. Те твърдят, че вие тримата сте живели в продължение на 10 месеца на семейни начала. Да. Каквото и да значи това. Да. Претенциите към вас, че сте направили големи зулуми в жилището, собственост на Тихомир и неговия баща. Така. Засипахте ли апартамента? Ами, да имахме някакви такива периоди на скандали, но димаше, да. Колко често бяха вашите измици? Твърденията са, че сте употребявали ежедневно по литър водка. Ами, имах такъв период, да. Благодарение на всичките, които са наредили тук. Но реших да си продължи. Заради тях се пропихте? А, да, точно така. Мога да го кажа съвсем спокойно, че заради тях. Що за съвместно съжителство е било тогава? Ами, странно, ненормално, неестествено и така. Твърденията на Емили са, че вие тръгвайки си сте изпочупили жилището. Какви са пораженията в вашия апартамент? Пораженията, по принцип, не са малко, но... Избройте ги. Ръката ми беше прирязана. От кого? Бърза помощ. Стъкло, което ще чупи върху мене. Дръжки. Защо се конфронтирахте? Ами, тя в последно време започна да губи всякакви чувства към мене, започна да ме мрази, искаше да ме изгони от вкъщи, държеше се ужасно с мен, искаше да се махне и да ме няма никога повече, искаше да е само с Тихомир. Ревност ли е в основата на този триъгълник? Впоследствие, да. Аз проимах, понеже аз винаги съм имала само... Съжалявам, много съм притеснена. Успокойте се. Ще съм го очаквала. След всичко, което ви е минало през главата, аз съм ви най-малкото притеснение. Да, знам. Аз съм много срам да ви, аз съм ви голям фенки и ви гледам постоянно и непрекъснато. Да. Ревност... И така ми рече, че се оправят нещата. Емили се държеше абсолютно непристойно. Дайте ми пример за непристойно поведение. Ми ходене от градове на градове при други жени, след което иска да дойде да легне при мен. Това не е нормално. Ходене постоянно, скандали също и от нейна страна е имало. Да разбирам, че вие сте били в интимни отношения както с Тихомир, така и с Емили. Ами с Емили съм имала интимни отношения, да, в началото. След това ги прекратих, след като реших, че вече аз искам по друг начин, нали, да се държа с нея, чисто майчински, да я възпитавам, да й дам път в живота, защото аз също съм имала, нали, разбито семейство. И така. Това е озуби нея, така ли да ви разбирам? Ами, до някъде може и да е озубил, защото тя има предимно, което тя твърди, че има предимно сексуални влечения към мен. Не към Тихомир. Значи някакво счупено прозореца, вратата, дръжки на врата, шторите и телефона не иска да го върне. Само алкохол ли беше намесен? Някакви други забранени субстанции? Балони. Алкохол, балони. И ние, да, по принцип... Неща, които съм прекратила така. Вече, защото съм решила да си променям живота и съм решила да си взема нещата в ръце. За съжаление. Да, двамата ви бивши интимни партньори си изказват много неласкаво за вас. Казват, че имате няколко деца от различни мъже. Не се грижите за нито едно от децата си. Ами, да, защото... Което ви правил безотговорен човек. Да, това прави такъв човек, но имала съм такова минало, те го знаят. И не мисля, че човек, който предположен, че Емили е живял в такъв начин на живот... Тоест, те са знаели вашето минало и въпреки това са се обвързали с вас. Не са го разбрали в последствие. Абсолютно. Абсолютно се обвързах с мен. Аз също се обвързах с техните неща. Кажи, кой я беше до тебе, когато тя беше в арест? А когато ходиш по градовете? Тя почна да ни манипулира и докато беше с мен на връзка, успоредно с това се пишеше с момчило. Не са ли нечистоплътни тези отношения? И аз искам да е само с мен, но тя постоянно бягаше от къщи, идваше при него поне три пъти се върши при нас. Да, защото аз не искам да живея повече в тези лесбийско-гейски взаимоотношения с жена, че пред камерата, оказвам, ще го кажа. Да. Аз, майка ми се срамува от мен. Роднините ми се срамуват от мен, да стигнем, че и до телевизия, за което много ти благодаря. Да стига, че вече тя в България се срамувам, да се продължавам да се срамувам. Искам да има обвинение също момче, защото той изпотроши цял бар. Няколко пъти ме заплашва. Но той вече, когато аз се занимавам с тази обвинение... Даде една седмица срока напуснаме Варна
заплахи постоянно. Заплахи. И да не говорим, че... Оплаквате си от кражба? Да. От кого е извършена? Не, и кражба, какво е открадната? Кражба, по-скоро от телефона. Вие като че ли сте живели в различни жилища, Емили ми казва, да, вие ми казвате не. Аз няма. Кой спестява истината? Кой какво е откраднал? Не. Аз съм откраднал от телефона ти. При положение, че в скриншот, че е подарен. Просто аз ще го докажа в полицията това нещо. Аз си го дадох с условия. Няма, още сега ще се кача, че те предавам, също ще ти го върнете. Да, умолявам те да ми върнеш телефона на момента. Между другото, не искам, освен този репортаж, искам да се приключи вече с вас. Може ли само да кажа нещо? Това, че тя казва, че е прекратила с наркотиците, това не е съвсем така, защото тя живее при човек, който е дилър. Това не можеш да го докажеш по никакви станции. И прокачето да ви изкарате да го видим сега. Това са сериозни твърдения. Да, които няма как да ги отговарят ли наистина? Не, не отговарят нищо. Абсолютно не полицията, ако дойде, няма какво. Имаме чатови снимки за признание. Имаме хранител на хашиш и предлага на полиция на непълнолетни лица, което е незаконно. Вижте, искате ли да ви кажа нещо, господин Натов? Значи, аз лично комуникирам с майка му на Тихомир и с бащата на Тихомир. Те са казали и двамата, че са абсолютно зад мен. Не е нищо друго. Не е вярно, не е вярно. Не знам, искам да разбера. Родителите на Тихомир гледат на вас като на снаха, като а не на бъдеща снаха. Не, не, не. Те вярват на мен. Значи, по принцип, искам не да кажа, че тя лъжи тук, защото... Това да не е женско съперничество. Да, родителите на няма как да е женско. Не, не, преди да разбира. Няма женско съперничество. Няма как да е хората. Няма как това да е жена. Един човек, който... Ние прикривахме, ние прикривахме. Само да кажа, тя ходи от дом на дом, от мъж на мъж, за да използва мъжа. Тази така наречена змия от вас. Дали ви превъзхожда с нещо? Само да кажа, нищо не превъзхожда. Просто с нищо не превъзхожда. Искаше да ме изгони вкъщи, държеше се жалко. Както и да е, напуснаха. Вземи парите, изнудваше Тихомир за пари. И Тихомир като няма откъде да взима, взимаш от моите пари, които са предназначени за операцията за смяна на пола. Просто това е едно ужасно нещо. И още... Колко пари? Това ще дойде в съдебен спор. Ами поне 1500-2000 евро са изхарчени по нея. И аз кой имам? След което като... Изхарчили сте 1500 евро. Да, като защото той ми издържаше. Той ми издържаше. Да, но... Аз, аз когато работих на телескарното, всеки ден да ти купувам аз тебе скъп кафе по 4,50. Само да кажа... Аз си храна децата, ще храна тебе. Значи, искам така... Само да кажа за... Малко да кажа нещо тук. Само да кажа за родителите. Защото тя си изоставила децата. Две деца има, които си изоставила. Това жена, моля се нарече, че си изоставила. Успокой се малко. Така, за родителите, те не знаеха тъмната страна на Елизабет. Аз я прикривах през цялото време пред тях. Нито съм казал за скандалите, че счупанията, за пиянията... А тебе, че ти го сбедах? Сега вече, че знаят, поне си развяхте мръсното. Всеки разбра тайна. Сега вече нашите родители знаят. Вас, какво ви свързва в тези заслуженост? Аз нямам, защото не мисля да си дете. Така, с него излизам да пушим една цигара. Тя почва скандалите. Бъдете понето с това. Няма хори по връзка. Той просто му харесва да бъде фалит. Той че отиде искаше връзка с мен, искаше да отиде. Знаеш ли като е наркоман? Ще живея където реша. Където аз казвам, че не е вашия живот. Аз нямам нищо където искаш. Върни ми телефона, върни ми парите. Ще го върна. Камера ли трябва? Има ли сте чувства един към друг или само интереси са ви свързвали? Да, има. Аз съм имал чувства към мен. Колко чувства имаше към мен? Чувство, колко имаш чувство, да колко искаш да се жениш за мен. Да. Аз му бях годеница. Да, така и беше супер страница, че да Емили ще си я изправи. Госпожа Зарева да стане майка на ваше дете? Да, естествено. Да. Значи постоянно те искаше аз да стана майка, да разкараме Емили, имам доказателно. Няма да ме разкарате. Само да кажа, не. Това се убедиш. Добре, че ти си тръгна, защото ти искаше да ме разкараш, защото поначалното разбичаше. След като разбрах Елизабет, каква е. Чакай да си слушам. Добре, добре, слушам, се извинявам. След като разбрах горе-долу Елизабет, след 6 месеца. Тези лошени черти вече наистина... Почнах се замислям и доплагам сватбата, защото тези неща, които тя правеше, наистина аз си давах последни шансове и отлагане. Исках да спрях какво да го намали поне. Тези неща... Нямаш как в тази обстановка. Но, докато гледам как се целуваш с Емили. О, ужас! Няма как, няма как! Не, може ли аз така? Аз с Емили не съм... Всичко това пред очите ви. Да. Що за полигамия? Не, само да кажа, с Емили не съм нещо интимно, че се целувам. Аз даже изгоних за един месец от нас, само и само. Да си я върне, да се успокои. Да се направи, да си оправят отношенията и да даде последен шанс на нея. Имаш къде да си отидеш, разбираш ли? Не, няма къде да отидеш. Всички ме ревнуват. Ти имаш къде, имаш си апартамент. Така че няма къде да имаш време. Ясно ли ти? Няма и си в живота. Успокой се. По-добре, че се махна. По-добре. Всички хора казват, че е по-добре, че се махна. Но междувременно се появява и друг мъж във вашите отношения. Да, и вдигам обвинения и ще се видим в съда, да знаеш. Няма значение от кой Във връзка с Тихомир,
там се пише с момчил. Само да кажа, че момчил си крие горе, защото е виновен. Той, който да, е момчил е виновен. Да. Защото не иска техните да... И също така искам момчил, да кажа знаете ли, нещо? Що се крие горе, защото е виновен. Ако не беше, можеш да слез. Така че трябва горе да го потърсите да видите. Да, горе. В момента се крие. Твърдението на господин Рангел е, че сегашният ви приятел, момчил Станчев, го е напръскал с сълзотворен спрей. Ами да, защото искаше да ме спаси. Ами, извинете, момчил Станчев е свидетел на всичките ми белези от... Тихомир Ангелов, мога да проверите в полицията. Имате белези? Да, хапал ме по главата. Душевни, физически, какви белези? Предте ми да си признай, както ти го му вича. Белезите... Да, но ти правеше проблеми и истерии, всеки кой ме биеш. Правеше истерии. Благодаря за тебе, момиче. На тебе, защото ти не ме искаш. Бихте ли показали ли такъв белег? Ами, няма никакъв белег. Не, те бяха ОМО. Аз мога да покажа моите белези. Ето, колко слезне, именно аз мога да кажа, че той е свидетел на всичките белези. Абсолютно всичко може да каже за бойцата, как ти си... Как ви ги причиняваше господин Рангел в тези белези? Аз мога да покажа го с другото. Тук ли беше? Ето, това е оцинката, която остана. Но това ще правиш истерии. Ами, дърпаше ме за ръката постоянно, буташе ме на кревата. Несилствено искаше да прави любов с мен. Не съм искал. Напротив, напротив. Насилник ли сте? Не, насилник. Не мога да бъдат полицията. Те мога да викат полицията. Второ реално във Варна. Може да манипулира хората. И всички мъже, които са били... Те не го показват. Тя сменила вече поне 10 мъже е сменила. И момчил ще го изоставиш. Аз съм сигурна. И момчил ще е поредната жертва. Заплаща, ще се направи трето дете от момчил. Това е първото дете, което ще изостави. Колко жени няма жертви? Аз съм жертвата, защото има някои отпечатки. Да, но ти ходиш при тия отпечатки. Ти си толкова си, как да кажа, гнусна, да ходиш при такива жени. Аз искам да кажа нещо. Нямам думи. На мен си тръгнала да ме търсиш. Единственото, което искам от нея, е просто за щетите, които са нанесени вкъщи. Как оценявате щетите в такъв размер? Моля ви, не сме дошли тук да правим скандали. Успокойте се, Емили. Запресли. Щетите 1500 лева, но от телефона също. Това е. Така. Аз не искам нищо. Госпожо Зарева, ще възстановя. Разбира се, че ще възстановя. Няма никакво. Кога? Само да се отървим. Само да ги събера паричките. Сега ще говоря с майка ми, че в момента съм не да до работоспособна, но ще ги възстановя. А телефона веднага след приключваме. Телефона на момента. Не искам пред камерите да го върнете, защото... Камерата, добре. Да, пред камерата, Здравейте, момчил Станче, вие ли сте? Аз съм, да. Обещайте, че няма да прибивате никого. Взели сте страха на тези млади хора. Не. Господин Рангелов, моля ви така, не се конфронтирайте. Ще трябва да си тръгна до нас самица. Абе, мухло. Ти ми счупи ръката и само отидах в спешното е. Има жал... Как да бързо ви е заразнала коста? Човек, он един ми махнаха гипса. Он има документ, има пусната жалба. Вихте ли се двамата? Медицинско, той... Вихте ли се двамата? Ти нямаш никакъв бързка спора. Вихте ли се двамата? Той се опита да влезе в къща. Вихте ли се двамата? Той... Аз дойдох да подаря една роза. Давали сте едноседмичен срок ултиматум на Тихомир и Емили да напуснат Варна. Виж какво? Цялата беше в сини последния път, като я намерих. Абсолютно цялата беше в сини. Когато го питах откъде са синините, той ме нападна. Бяхме пред заведението. Така беше. Кажи кой го нападна. Ето. Той дойде в заведението и го нападна. Удари няколко пъти Емили. Нападна го вербално. Той ме нападна. Физически ти ме нападна. Физически ти ме нападна, реално. Има снимки с теб в заведението. Тя ме щупи пепелник. Защо се сбихте вие двамата? Вие сте искали да защитите госпожа Зарева ли? Цялата беше в синини. Искам да ви кажа. Видях и тук така цялата ръка беше в синини. Иск срещу него да си възстанови сумата за хулиганство. Също така, аз искам просто възстановяване на сумата в апартамента, който е потрошен цели апартамент. Допреди да слезнете при нас и да се включите в този разговор, Емили и Тихомир казаха, че вие сте наркопласьор. Искате ли да се качим горе? Искам да ви кажа, че аз ще повдигна обвинение срещу него за побоя, който ми нанесе в заведението. Имаме медицинско удостоверение, което ще послужи пред съда и ти ще бъдеш осъден, да знаеш. Емили, бил ли сте? Тя ме счупи пепелник в главата и след това нападнах, да. И това е момче. Това е Дани. Ми взеха второто дете. Заради тебе и твоя гнусен клип в Пловдив, дето унижаваш момчето, ми взеха второто дете. Заради тебе, защото... Държите, Емили, отговорно. Защото бащата приложи документи, свързани с клипа, с кои аз съжителствам, и ми взеха правата на детето. Ето, заради този нарего нарича. Защото ти не ставаш за родител. Ти само с наркомани, с такива се движиш и няма... Съседите как ви търпят? Момчил ни заплашва, момчил нас ни търпят много добре. След като Елизабет си тръгна, домоуправителя дойде и лично ни поздрави.
Ще повдигна обвинение към момчил за побой. Ще се закопа още повече. Госпожо Зарева, как ви издържа съседите? Така. На този етап, аз всеки път аз съм излизала да разговарям. Той ни заплашва с мутри избияч. Ти нараних хубаво. Майката от всякъде. От всякъде. Тази думичка не е подходяща за телевизионен ефир. Извинявам се, ще бъдете много, се извинявам, но просто тази жена... Нямаш право да влизаш. Аз искам да кажа, че аз съм жена и искам нормално семейство. Тихомире, може би не съм прав в момента, но той наистина има проблеми, такива репродуктивни от фитнеса и така нататък. Аз искам да имам дете. Аз искам човек, с който мога да живея, който не живее с... друг човек, благодаря. Който си само за мене, който ще си е нормален, ще си работи и всичко ще си е наред. Да. Благодаря на другите и се прибрали другите дечи, ще е най-добре. Какво пише на мен още вчера за теб? Да покажа ли какво им пише с ръчица? Ти знаеш какви неща крие от теб и те манипулира? И как ще я изгониш набързо? Тя те манипулира и тебе, и ти си поредната жертва на тази. Просто ти осъзнаваш ли как? Значи не е любовен триъгълник, четириъгълник, да продължавам с геометричните фигури. Манипулация, бе, човек. Колко ли избийки ти ми доведа, аз да ги гледам да им чисти, че не се къпат и че не се мият, а? Я си признайте, бе, Петя. Я да признайте с Лени дали се къпете, дали се миете, бе. Моля, кой те научи тебе да чистиш? Как приключваме този разговор? Как приключваме този разговор? Приключваме ли? Приключваме с финал, че не искаме. Пред камерата, иначе повдигаме обвинение. В съда си на полето. Сега в съда тя ще ни върне телефона. Сега не искаме да се разправяме. Искам... Просто адски ми е надолу, че точно по този начин ще се позна с него. Ами да. Адски ми е гнус. Това дето ни е изпотрошил апартамента. Просто това искам да възстановим и това е. Ще му върна. Не, не, щупих стъкло. Има. Е, заради благодаря. Защото настройва нещата и си шушка двамцата. И се другираше всяка вечер и се напиваше и правеше истерии. Просто ти чупеше. Да, чупеше в апартамента и така нататък. Добре, ти такъв мъж ли си да пиеш жени? Кажи тук пред камерата. Така ли? Зато или без цялата в синини? Тя му беше шамари, той не е мръднал, не е направил нищо, да се излезе. Също така, аз си го казах. Много извратени отношения. Да ви кажа, че аз се намерих цялата в синини. Абсолютно цялата беше в синини. Това, колкото и да го говориш, това не е така. Но как се запознахте с госпожа Зарева? Бяхме на една градинка, да кажа честно, на градинката на цветята на Чаталжи, тя просто дойде при мене, може да се дръпна, опъна си. Не така запознахме, започнахме да спишем и така. Нека спрем до тук. Достатъчно, чухме зрителите също. Благодаря ви. Такива места, ще помагат такива неща.